Уважаеми представители на общинска администрация, уважаеми господин кмете, уважаеми съграждани, днешното заседание на Постоянна комисия бюджет и финанси е с две точки в дневния ред. Първа точка е разглеждане на докладна записка номер 228 от 16 септември 2025 година, внесена от Станислав Стоенчев, кмет на община Сопот. И втората докладна записка е 229, също от 16 септември 2025 година и също внесена от Станислав Стоенчев, кмет на община Сопот. От 5-членната комисия бюджет и финанси присъстват 3 члена, 3 общински съветници, господин Любомир Джапаров, господин Цветан Спасов и аз. Така че имаме кворум. Госпожа Нели Пенева отсъства с уведомление и господин Иван Атанасов отсъства без уведомление. Но така или иначе от 5-членната комисия присъстват ли 3, може да се проведе заседанието. И така, начало на заседанието, 16 часа и 5 минути. Докладна записка, уважаеми колеги, запознавам ви. Докладна записка номер 228 относно актуализация на уточнения план на бюджета за 2025 година и поименен списък на капиталови разходи, приети с решение 195, взето с поименно гласуване с протокол номер 24 от извънредно заседание на Общински съвет Сопот, проведено на 15 май 2025 година, и следващите решения 204 от 11 юни, следващото е 227 от 29 юли. Това са все решения за актуализация. Решение 239 от 25 август, решение 245 от 25 август и преминаваме към проекта за решение, който е първо римско, актуализира уточнения план на бюджета за 2025, като са изборени отново всички тези решения, като прави следните промени. Първо, актуализира уточнения план на дейност 122 общинска администрация, колона местни дейности на приложение 2, без да променя общия размер на приложението, както следва. 1.1 увеличава под параграф 10.30 текущ ремонт със сумата в размер на 56 500 лева. Актуализира уточнения план на дейност 619 други дейности по жилищното строителство, благоустройство и регионално развитие в колона местни дейности на приложение 2, без да променя общия размер на приложението, както следва. Намалява под параграф 5100 основен ремонт на ДМА със сумата в размер на 56 500. Актуализира приложение номер 7, разчет на финансиране на капиталовите разходи за 2025 година, като заличава обект в параграф 5100 основен ремонт на ДМА при устройство на част от Кметство Анево, обществена тоалетна със сумата в размер на 56 500 лева. И второ римско, възлага на кмета на общината да отрази промените по точка 1 римско от настоящото приложение, от настоящото решение в приложение 2 и приложение 7
като уведоми Министерството на финансите за направената промяна. Уважаеми колеги, членове на комисията, имате думата. Кажете, господин Спасов. Искам да помоля господин кметът да даде пояснение по отношение въобще за тази туалетна, която иска да се изгражда в село Ангел. Имате думата. Да, за ремонт. Уважаема госпожа Владърска, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми колеги, уважаеми съграждани, тази тоалетна в село Анево е изцяло по искане на жителите на село Анево. Аневския кмет също. Става въпрос за преструктуриране на съществуващото кметство, което е с обособяване на първо на ВиК. Има нужда от подмяна на ВиК, чиста и мръсна вода. След това обособяване на още една пристройка към него, за да може да стане една не точно истинска туалетна, но да стане туалетна, която да могат да ползват жителите на село Анево, когато вечер ползват детските съоръжения, ползват гостите също така, отделно когато се провеждат мероприятия в село Анево. Сега на събора много от хората ми питаха, че защо няма все още такава обособена туалетна, и това е причината за това да има тук тази недокладна. Доволен ли сте от отговора, господин? Да, имате думата. Сега, аз доколко съм запознат, наистина това е изграждане на... Тоест този ремонт, който трябва да бъде направен, това обществена туалетна е, доколкото аз видях, е около 15 квадрата. Има мъжка туалетна, която трябва, тя ще остане мъжка туалетна, трябва да бъде преградена да се направи и женска туалетна и едно помещение за инвалиди. Значи това помещение трябва да се прегради с гипсокартон и да се налепат съответните почти по стандартите, както се прави една туалетна. Тези 56 000 лева, които сте ги посочили вътре в изграждането, т.е. в ремонта на това помещение да бъде обособено като туалетни, просто не виждам КСС и цените вътре, как сте ги разпределили. Сега вие говорите за тръба, мръсна, чиста вода. В помещението има вода, тя трябва само да са, в смисъл, не да се прокопават някакви разстояния, трябва това помещение да се сложи от едната точка до другата точка, да се прекарат на тръби, най-вероятно ПВЦ. За мръсната вода, това е приблизителна сума. Не е казано, че ще бъде точно същата сума, но просто искаме да видим ВиК изпитите. Защото е залагат. Да, приблизителна. Сега за това не сме приложили КСЕ или КСС, защото е приблизителна. Може да излезне и по-малко. При всички положения би следвало да излезне по-малко. Всички знаят и строителните материали колко са и за труд, но помещение от 15 квадрата. Колко би струва? Няма. Но пък е нормално. В България се правят магистрали за 50 милиона на километър. Средства са препоръчат, че няма параграф на други, те са гласувани. Аз не виждам това има, че сега за колко са парите и защо какво ще включва там. В тази връзка искам да кажа, че когато разглеждахме бюджета и стигнахме точно до това число, до тази сума, беше казано, но няма да го обсъждаме, тъй като не е тук кмета на Анево, за да обсъди. Село Анево отново го няма. Да, кмета на село Анево отново да има туалет на центъра на Анево. Гласувайте по какъвто начин вие искате. Не, трябва да има, според мен, трябва да има, както и в Сопот, така и в Анево, трябва да има градска, т.е. туалетна, която да се ползва всички граждани. Да. Нали? Но въпросът е в цената. Приблизителна е цената. Не знаем ВиК изкупите колко ще излезнат. Да, кажете.
Да. Аз искам да коментирам сумата. Значи тази сума ние сме заложили бюджета, ние искаме всъщност господин кмета иска само да се прехвърля от един параграф друг. Аз не виждам какво да коментираме повече тук. Госпожа, Имате думата, господин Намазов. аз имам въпрос към вносителите на докладната. Предвидени ли са конструктивни изменения в Не. самата сграда, разширения, преустройства, модернизации, с оглед на това как да бъде, дали това да го приемем като текущ или като основен ремонт? Като текущ ремонт. Защото предлага се, преди го заложихме като основен ремонт. Сега ни се предлага да бъде като текущ ремонт. Тоест, аз искам да видя някакъв документ, в който виждаме, че няма никакви конструктивни изменения, няма разширения, преустройства, модернизации с характер на основен ремонт, за да можем да вземем правилно решение. Да не се окаже, че това е основен ремонт, а не е текущ ремонт. Защото аз, без да разполагам с никаква документация, не мога да взема правилно решение за себе си. Дали това е текущ или основен ремонт. Още повече, че се променя Ваше решението на сграда. Господин Минчев, видях, че е тук. Господин Минчев, вие имате ли някакво участие в създаването на тази докладна? Не. Чисто финансово. Защото според мен е хубаво да имаме, значи нито първия път успяхме да обсъдим какво ще се случва в това старо помещение, нито сега имаме някаква яснота какво ще се случва. Няма нито някакъв, макар и скромен проект, как точно си представяте нещата. По принцип, когато се прави някакъв строително-ремонтна дейност, нали, се изисква да има нещо като схема, като проектче, като чертеж. Пък да не говорим, че и за количествени стойности става дума. Сега, според господин Озун, ние нямаме основание и нямаме и право, деца казва, да искаме каквото и да е било, след като са гласувани вече тия пари в бюджета. Това не е верно, че нямаме право. В момента ни се предлага на нас да ги прехвърлим от основен ремонт в текущ ремонт. Ама за определена цел, не е Да. просто Как или ще- така прехвърлена от един параграф в друг. А вие сигурен ли сте, че ремонтът ще бъде текущ? Сега сградата е за текущ ремонт. Промяната на предназначението на сградата е за текущ ремонт. Има определение какво е текущ ремонт и какво е основен ремонт. Така че аз предлагам да бъде изискан някакъв проект или каквото и да било, какъвто и документ да има във връзка с този ремонт, Добре. плюс количествено стойност на Госпожо Родевска, аз предлагам да оттегла тази докладна. Ясно е, че с този общински съвет ще се бъде постоянно някакво проектче, някакви неща. Хубаво е, че има и граждани, за да виждат, че просто едни пари гласувани да се променят от основен в текущ ремонт е някакъв голям зор, при положение, че господин Джапаров извадил съм, не сте гласували нито едно искане, когато е гледан бюджета до сега. Затова аз ви казвам, или моля ви, искам решение тази вечер, аз на искане за тази докладна няма да отговоря. Щете, ама Тогава, не сте вашите права. Значи Добре. проект, господин Кметов. Да. Сега ние сме тук да Това го обсъдим казвам, неща. господин Джапаров проект, че не съм Не, казал. но наистина ние трябва да ги видим някои неща. Дайте едни пари да ги прехвърлям от един параграф в друг, да прехвърлим една сума, колко ще струва, ами може и да е по-малко, може и да е повече, не се знае. Няма да видим как се, няма да видим неща. Не става така. това няма не да се се- Текущ ремонт се иска как се Това не са нормални неща. Гордейте се, че сте 30 години финансист за текущ Не ремонт. сте ми убедили, че това е текущ ремонт. Когато ме убедите, че е текущ ремонт, няма Нищо не мога да ви убедя. Господин Джапаров, така протеклите обсъждания, предлагам да направим едно искане за представяне Няма да на... отговоря на искането, директно ви казвам. това си във вашите права. Грошка. Когато искате това правете. Не е ваш проблем, господин Спасов. Не е вярно. Никой от аз, поне лично за мен, казвам, че както тук в града трябва да има обществена туалетна, така и в Ани.
само Ами да, само че сега за прозрачността. идва октомври месец, ноември месец. Да, там ще говорим за други неща, които минаха и на темите ще ги дискутираме. Така, аз предлагам да пуснем едно искане, в което да поискаме едно КСС за ремонта, който е предвиден. Така или иначе, дори да е текущ ремонта, трябва да има яснота какво точно ще прави фирмата, като дойде. Така или иначе ще се даде задание на някого. Това задание трябва да включва КСС поне и някакви параметри на ремонт. Значи, нека да имаме едно КС или КСС с автор отдолу и така, значи имаме... Планата ще бъде оттеглена, ако гласувате исканите и ще каквото искате проекти. Благодаря, господин Стоенчев, че не давате тази възможност. Гражданите, т.е. на квартала да уважаеми колеги, не може да няма туалетна заради вас. Не, заради вас няма да е. Заради вас точно ще и точно през 2 седмици. Да отнемаме това право, да го има. Въпросът е да се знае какво ще се прави. Сега не сте ми дали едно право. Така, много неща сме ви дали права и не сте ги оправдали. И така, значи спирам този словесен... Само още нещо. Да, имате думата, господин Джаз. Значи, ако докладната е окомплектована така както трябва, с всички документи, този спор днес нямаше да го има. Какво трябва да вкараме за текущ ремонт, господин Джапаго? Защо се правите сега тук, като имаме и най-шересни? Ще вкарате поне една количествено-стойностна сметка, която ще я дадете на изпълнителя. Няма да го правите със собствени сили, ще го прави фирма. На тази фирма ще бъде дадена... Господин Кмет, изчакайте да ви... Ще изискате оферта от този изпълнител, така ли? Ще изискате ли оферта? Ще изискате. Вие трябва да дадете някакви параметри, какво искате да се направи. Така че... Така, комисията, членовете на комисията, който е съгласен да отправим искане, с което да ни бъде представена информация за дейностите, количествата на дейностите, които ще се извършват и какви са очакваните разходи. Тъй като господин Спасов изказа негово мнение, че тази сума е твърде голяма, така разбрах аз. Точно така, да. Така, за изработката... Аз съм бил там и съм видял помещението около 15 квадрата. При тази ситуация предлагам да гласуваме искането, което казва да си представи едно КСС или заданието с придруженото количествена сметка, ако не може стойностна, някак си ще остойностим. Има таблици, господин Минчев, и вие сте длъжен да работите с тях. Справочник с цените в... Интересно, с Общинския съвет станаха изторители. Ами някой трябва да разбираме от това, защото като гледам как са нещата... Господин Спасов, не сте получил думата, благодаря. Който е съгласен искането да бъде изпратено на кмета, моля да гласува. Приема се единодушно, което означава, че не можем да изградим становище. Преминавам към следващата докладна записка с номер 229 от 16 септември. Тук вече става дума за много по-голяма сума. Тук отново има само финансова част от докладната записка. Отново директор дирекцията няма никакво участие, господин Минчев. Тук става дума за сериозни изменения, доколкото разбирам, защото в докладната е записано промяна на конструкция, но не е необходимо най-вероятно ние да знаем или пък това, което ни се дава е достатъчно. Така или иначе, докладната записка се отнася за актуализация на уточнения план, т.е. относно актуализация на уточнения план на бюджета. Отново
бюджета е прият с решение 195 от 15 май 2025 и актуализиран с решение 204 от 11 юни, с решение 227 от 11 юни, с решение 239 от 25 август и 245 от същата дата, като проекта за решение включва актуализация на същия бюджет, без да изменя общия размер на разходите на уточнения план. Като първа точка актуализира уточнения план в дейност 311 детски градини, колона местни дейности, увеличава под параграф 5100 основен ремонт на дълготрайни материални активи с сумата в размер на 280 000 лева, още 280 000 лева всъщност, актуализира уточнения план в дейност 738 читалища, като намалява под параграф 5100 основен ремонт на дълготрайни материални активи с сумата на 280 000, актуализира приложение 7, като изменя и увеличава сумата по точка 129 ремонт на покрив на детска градина Приказен свят със средства в размер на 280 000 лева, като увеличава сумата съответно с 234 000 лева от целевата субсидия за капиталови разходи, собствени средства, включително преходен остатък със средства в размер на 5750. Увеличава параграф 4000 постъпления от продажба на нефинансови активи със средства в размер на 40 000 и намалява сумата ремонт на покрив на Народно читалище Иван Важов Сопот със средства на 280 000, като намалява тези параграфи, които прочетох току-що, и като се има предвид, че на от читалището 80 000 се насочка и то собствени към болницата за продължително лечение Иван Раев, всъщност за читалището при одобряване на тази докладна и взимане на решение остават с 0 лева за покрива. И второ римско, възлага на кмета на общината да отрази промените в приложение 2 и приложение 7, като уведоми Министерство на финансите и за направените промени. Така, имате думата, уважаеми колеги. И вие, господин Стоенчев, имате думата като вносител, ако имате да кажете нещо. Уважаема госпожо Адърска, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми колеги, уважаеми съграждани. Да, точно така. През миналата седмица се извърши една актуализация и 80 000 лева от ремонта на покрива на читалището минаха за финансиране на болницата. За разлика от предната докладна, за която не се изисква нито КСС, нито КСЕ, а не можем да възложим на някоя фирма просто така заради хубавите ни очи да направи оферта и да устойности това, което ще ремонтираме. Тук имаме готов проект. Защо обаче се стига до тази докладна? Когато сигнализираха от детската градина, те не са сигнализирали всъщност само тази година, но вече когато нещата тази година излезнаха извън контрол, изведнъж се появи нещо, на което предишната директорка му казваше проект. А то всъщност е едно архитектурно заснемане. Единствено и само архитектурно заснемане, за което са заплатени около 10 000 лева от бюджета на детската градина. Тогава
Не си спомням сега тези общински съветници, които са толкова активни, да са се възпротивявали за това, че се харчат от парите на, и то от бюджета, не на общината, а от парите на бюджета на градината. Защо ви казвам всички тези неща? Обществената поръчка така или иначе тече в момента. Така или иначе ние сме го направили поетапно, защото не знаехме, че предварително тези 80 000 ще отпаднат от читалището и правихме план с тези пари да направим само южната и източната част. Като източната част е най-проблемна от всички. Имаме предписания вече години наред от РЗИ и този път заради това, че вече наистина си мислихме, че има проект, дори за малко да изпуснем срока, но отново имаме разрешение градината да функционира. Проектът е тук, може да го видите. Аз съм го преглеждал заедно с домакинката и с директорката на детската градина. Може всеки един в момента да се запознае с този проект. Той е изцяло направен и както се пише госпожа Адарска в него е изработен. Има изработване на изцяло нова лежаща дървена конструкция на покрива с профилирана ламарина, отводняване на покрива чрез външни луци, казанчета и водосточни тръби, които ще заустят съществуващи канализационни шахти. Много интересно, че се появи в архитектурното заснемане на стария проект луци с отопление. Аз лично не съм виждал луци с отопление, не знам вие виждали сте. И най-важното от всичко, което трябва да имат всички обществени сгради, това е мълния защита. Това включва проекта. При инженер Минчев, който желае може да го види, наистина ще се промени наистина изцяло облика. Покрива благоприятно за всички нас и затова можем да се усмихваме в момента е, че може да се разделя на етапи. Иначе ако беше един цял покрив, с тези финанси, които имахме, щяхме да направим нещо като няма нищо. Благодаря ви. Колеги, имаме си думата. Имате думата, господин. Аз не знам откъде да започна. Имате всичко време. Да, цялото време на Да. света. Първоначално, когато се разгледаше бюджета на общината за 25-та година, стана ясно, нали, че детската градина не е предвидена, господин Кмета не е предвидил там, че има форс-мажорни обстоятелства, по отношение на които трябва да се прави ремонт. Както е, вкарва се това като предложение, ние като общински съветници, предполагам, доколкото имам спомен, всички гласувахме, нали, за, прехвърляхме средства от един параграф в друг по отношение на инфраструктура, спомням се там, 20 000 лева бяха предназначени за тротуара в Ангелово и други средства, така че някъде около 260 000 лева бяха предназначени за ремонта на този покрив. На тази сесия, когато се взе това решение, аз много добре се спомням, зададаха въпроса на господин Кмет, ще стигнат тия пари. Вие, господин Кмет, казахте категорично да, ще стигнат. Аз според този проект, който беше открили няколко години, да. Добре. Значи от май месец ние сме гласували тези средства, те се намират по сметката на общината, кмета може да влезне в процедура за ремонта на покрив. Интересно, че до септември месец аз, госпожо Адарска, тогава да поканих да отидем да направим една среща. Това беше преди около 2 седмици. Детската градина беше вече започнала, в септември месец децата бяха вътре. Чисто с интерес да видим дали нещо се прави по така взетото наше решение да се изгражда този покрив. Установихме, че нищо няма и към момента. На този ден се чухме и с господин Кмета, който ми каза, че има проекти, даже не е един, цели 3 проекти за 3 детски градини. Което на мен ми стана странно, запитах проекта, нали, за покрива, работи ли са, има ли изграден. Тогава ми казахте, че има проект и който иска да отиде да се запознае в общината, че визор няма. Сега е интересно, че тук го носите проекта
и казвате, понеже докладната сте я входирали на коя дата, погледна. 16 септември. Да, от 16 септември. И вие не можете да запознаете общинските съветници с този проект, който сте го изготвили, заедно с щипа си. А казвате, сега трябва да вземем това решение. Кога да се запознаем с проекта? Сега на момента или как да стане? Нали, това е много сериозно нещо. Да, имате думата. Така. Първо, уважаеми господин Спасов, виждам, че вече почти сте готов за строител, но не... Господин Стенчев, много е моля, Но не почвайте напълно. изказванията Но не напълно. с квалификации. Така, не съм Казвам го казал за пореден квалификация. Ма как квалифицирате Така. господин Спасов като Така. строител? Еми ще запиша накрая още едно да изкарам. Много ви моля, значи друг път почвайте по същество, без да Благодаря ви, че ме определяте. прекъсвате. Така, сега Не, аз си първо, върша работата. този проект, за съжаление, все още общински администрации не съм чул да могат да изготвят подобен тип проекти. Така, ви ще дадете пояснение, кой го изготвил. И дали въобще, аз не знаех до днес дали, че има... Аз съм ви помолил, кога ми казахте вие, че ми се обадил да дойдете да ви покажа проекта, вие казахте да, добре ще дойда и днес няма време, утре няма време. Не е въпросът във време. Въпросът е във Аз време. смятам, че всички общински съветници, защото това е въпрос, който... Не е жизненно интерес, важно. не е точно жизненно важно. Не е жизненно важно. Важно е за Така или градовете. иначе проблема ще бъде решен. Вие ще решите нали Така че вие трябва частично. да запознаете не Дали частично? мен, трябва да запознаете нас 16 тях. Ама вие изявихте желание да дойдете да го видите и ми дойдохте. Аз какво да направя? Сега да дойда да ви съмоля вас да ви звънна и да ви го покажа. Разглеждаме една докладна. Госпожо Цочева, аз не влизам в така. Освен проекта архитектура, който имахме до сега, са изработени още и проекти в част конструктивна, които ние нямаме такива инженери да издадат. Част на защита, ПБ, ПБЗ, ПОСО и КРС. Това всичко го се намира в ето тази папка. И това не съм си го измислил аз, а това е проект. Моля ви, инженер Минчев, покажете на господин Спасов как ще изглежда покрива на детската градина, ако всъщност как ще изглежда, нали, частично или цялостно, зависи от вас тази вечер. Дали частично ще го направим? Ще остане с тези пари. Ако гласувате актуализацията и това стане цялото, ще бъде готов покрива на детската градина, след като бъде избран изпълнител за 2 до 3 месеца. Проекта, за съжаление, госпожо Бочева, вие знаете, че вие правите проекти и знаете, че изготвянето на един проект не става от днес за утре, имайки на предвид, че площта на покрива, който ще бъде ремонтиран, е приблизително декар и 400 квадрата. Нека господин Минчев го покаже. Господин Минчев, покажете го този проект. Да видим това по-пред как изглежда. Заповядайте, господин Минчев. Покажете го ето там да го видим този. Покажи. Не само на мен. Ама ти изяви желание за изведнъж. Естествено, че Трябва трябва да да говорител на всички ли? Не съм говорител, аз говоря преди цяло. Ами аз ви само вие, господин Спасов, изявявате желание. Това да попитам, тези, където там се изписахте с трите проекта за детските градини, нали, но се изписахте там, казахте, че Да, не се имате изписаха, а това е официален договор. Да, това казвам, че ви го публикувахте, го изписахте в сайта на общината, че печелим 3 проекта за ремонт на 3 детски градини. Да, и кое не е така? Сега не го време. Ами тези пари там, които са за този... Господин Спасов, аз се радвам, че Те ще вие... влезнат ли в покрива или те си отделят? Аз се радвам, че вие, когато гласувате, явно не си четете докладните записки. Те са Добре си ги за ремонт на настилката детските градини. И тук госпожа Шаралиева, и тук и нейния екип, и тя може да каже, че тези проекти са обсъдени с тях. Аз да кажа, че вие представя също мнение, защото карате вътре по този начин изписано, хората възприемат, че направи ремонт на сградите. Напротив, Обърнаме един проект с други, които тези други проекти са с финансиране Не, Разбира се, няма да има една стотинка. аз си задавам този въпрос за гражданите. Аз за мен е ясно. Да,
Много правилно да се дава да се покрива. Така както предлагате вие, точно по този начин В момента не тече обсъждане, а тече в момента разглеждане на представен документ. Което не му е тук местото. Което не е в момента, Днес. да. Господин Джабаров, вие имате ли нещо по отношение на финансите? Има си начини кога, къде и какво да Не съм видял нещо. Когато видя нещо, тогава ще мога да го коментирам. Ако обичате, госпожо Янакова, никой не ви е дал думата още. Да. Сега, аз предполагам, че ми предложите да дадем думата на представителите на заведението, нали? Аз? Не? Добре, имате думата, господин. Аз имам въпрос към господин Минчев, за да се изясня по-набързо нещата. Има проект. Да кажем декар и половина покрив. На този покрив има каменна вата с мембрана, която е дефектирала доста места е свърхна марини и така нататък. Ще има премахване на тази вата, полагане на дървореконструкция, плътна обшивка, улици, ламарина и грамотвод. Това ли е? Аз знам, че е плосък и не с хидроизолация, а покрива, не знам дали С мембрана. Това е сложена с мембрана и отдолу под него има каменна вата. Под мембрана. Най-вероятно не сте се качвали, просто ми го казвам. За да кажа, с кога направим покрива. Това? Качвал съм се на покрива няколко. Да. Това ли е включва проекта? Ето, може да го разгледате, бе. Това кратко и ще го се доста по-бързо. После, че изкривяваме някаква Когато информация. аз дойда, има Сега, Това ви даваме папка да... Сега разбрахме какъв е въпроса. Господин Куртев, ако обичате, чухме въпроса, отговора. Не е много добре чуваем. Госпожа Вълчева. Аз не искам да обидя никого, но едва ли тук майките разбират толкова от КСС-та, от покриви, вати и така нататък. Аз искам, ако може, нали, много по-така, на прост език да се отговори. В момента вие казвате, че източната част е най-проблемната. И южната и източната. И южната. И там ще се съсредоточат усилията. Първият етап ще започне от там. Първият етап ще се почне от там. Кога в обозримо бъдеще смятаме, че тези деца в източната и южната част ще бъдат на суд? Ще бъдат върнати, защото те в момента не са и там. Да, те в момента тази част е... Аз мисля, че се изразих точно. Кога децата Така, защото задавате част ще бъдат на сухо. Щом задавате въпроса, нека за малко изяснение да дадем думата и на представителите на детското заведение. Всички тук са. Може ли да приключиш, защото не съм приключила? Не знаеш, че не сте. Да, извинявам се, иначе обикновено знаете, че аз съм приключила. За да може тези родители да знаят, че от тези богатства, нали, децата им ще бъдат върнати, ще бъдат на сухо и така нататък. И кога предвиждате останалата част, защото фактора време ние не можем да го променим, има си сезони, явно в зимния сезон няма да се работи и така нататък. Кога предвиждате, че ще се случат другите строителни дейности? Защо го казвам? Казвам го във връзка с това, че при положение, че всичките тези дейности са по-етапни, то може би не всичките дейности ще бъдат изразходвани като средства в тази година, а може би ще се наложи да ползваме бюджета от следващата година. В тази връзка питам, как се смятат нещата, дали, защото ако разбрах правилно, ако не съм разбрала, се извинявам, тази сума е цялостно за приключване на целия покрив. Ако втората част или третата част на покрива няма да се случи тази година, защо трябва да се прехвърлят всичките пари? Не може ли да се прехвърли една част? Явно е, че читалището тази година пак ще плаче, пак ще се
че няма да свършим работа там. Зато и тези пари ги разхвърляме, да кажем, по дейности, които евентуално бихме могли да свършим. Благодаря, приключих. Сега, уважаема госпожо Бочева, аз мисля, че кратко и точно и ясно ви обясних и вие казахте на Коледа и сега пак на същия въпрос. Сега, значи, аз мисля да я затворим тази тема. Разбирам, че сега тук има хора, които само заради това, че съм аз, не искат да гласуват. Гласувайте, бе, хора, не се притеснявайте, гласувайте против. Правилно е. Гласувайте против. Ще направим южната и източната част. Нека тези пари да останат така свободни. Нека да не завършим проекта. Ако даде време, може да работим и през ноември месец. Знаете как са процедурите по обществени поръчки. Стартирали сме миналата седмица, един месец сега стои на сайта на общината. След това 14 дни за обжалване. Такива са процедурите. След това избор, след подписването на договор. Да, след това се обжалват фирмите. Това е Вие казахте, че много стартиране не на съм строителство. запозната с тези процедури. това Аз вече заради това питам не мисля, че ще е така, освен ако няма някаква фирма, която да обжалва нарочно. Защото се появиха няколко, при нашите няколко обществени поръчки, се появиха няколко фирми, които в последствие разбрахме, че са обжалвали нарочно, но в крайна сметка всичко се прекрати. Казвам ви, ако тази половина, която ще стане, така по разговори с строители казват, че за един месец южната и източната част ще бъде готова. Ако има гласувани пари да се пуснат тези за 4-те части, ще е много по-добре и ще забравим темата, защото сега госпожа Шарелева и екипа използваха финанси от тяхния бюджет, с тяхни средства някои неща направиха и след като заваля дори малкият дъжд, който валя през миналите седмици, отново вътре е ужасно. Затова аз ви казвам, не е нужно тук да си правим... аз не мога даже да разбера в смисъла. И аз съм бил общински съветник, и аз съм бил опозиция, но никога не съм си позволявал, когато е било в името на децата или на обществения интерес да се заяждам. Има всичко документирано в видео. Чакайте сега, вие искате да кажете, че ние се заяждаме. Това искам да кажа. Да, добре, благодаря за квалификацията отново. Първа беше госпожа Бочева. Аз сега ще го изясня съвсем просто. Господин Стоенчев, както каза и господин Спасов, цитирам, защото веднъж го чухме. Всичките ние гласувахме и искаме този покрив в цялост да се случи. И сега ще го гласуваме пак. Но, все пак, ние трябва да знаем този ресурс обществен, как ще се харчи, ще остане ли и за още нещо спешно, ако не е необходимо, или действително ще го дадем целия за покрив. Затова ви питах, ако във времето вие успеете да го усвоите до нова година, би било чудесно. Ние ще го гласуваме. Но въпросът е, че тези хора трябва да знаят какви са вашите планове. И за това ви питам. И не се заяждам. Аз съм тук, за да може да отговарям на хората. Аз точно е това подкрепя на госпожа Бочева и нещо друго да конкретизирам. Никой не се заяжда и никой не иска нещата да не се случват. Но въпросът е, когато има един диалог, когато можем да седнем да разговаряме нормално, като хора, тогава нещата мисля, че ще бъдат много по-добри. Има най-различни проекти. Сега ми казвате, ето по проекта, това е проекта, вижте си го, гледайте си го, ако искате, вземете решение или не. По принцип тази сграда е с плосък покрив. Аз съм бил тук и съм виждал, долу живея точно над детска градина Розър се казва. Слънчево детство. Да. И там съм виждал преди 2-3 години как правиха ремонт на покрива. Нали, с една хартия, нагряваха училището долу Иван Вазов по същия начин. Аз не виждам някаква разлика между тия покриви. Тук виждам сега в проекта, че сте направили някакви двускатови покриви. Нали? Да, може да направите все едно сега да излезнете и с трети проект, примерно, който да е горе с стъкло цялото. Примерно. Нали? Просто нека да седнем и да кажем, може да се направи по този начин, може да се направи по този начин, може да се направи по трети начин. Едното струва толкова пари, второто струва толкова пари, третото струва толкова пари. Кое е най-удачно, кое е най-бързо и кое е най-целесъобразно да стане. А сега вие се хващате един проект, все едно аз съм го направил, представяте го, и който иска да го подкрепи, който не иска
Нали, вие сте лошите. Ей, това искам, това е беседата. Един, втори, трети, четвърти вариант. Господин Спасов, за да се случи ето този проект, ви казвам, че ни отне около 2 месеца при положение, че постоянно съм напирал и даже малко повече от 2 месеца. Това, което вие казвате, да си правим един, втори, трети вариант, това означава една година ние да си играем на проектиране. Ама вижте, вие като това си правите ремонт в жилището, имате вариант първи, втори и трети. Дали да сложите това, дали това е това. Ще кажете, госпожо Шаралева, изчакайте малко, просто според общинските Което съвети. сте решили, сега друго, не ми раздавам. Сега вие, господин Спасов, искам да разбера от вас, да го чуят и всички други. Вие сте против, че ще бъде на 2 ската ли? Това ли искате? Не, аз предполагам, че като е на 2 ската ще е по-скъпо. Това казвам. Този покрив няма Предполагам. той Нали, защото ще изглежда двускатен, но той ще си промени скатовете. Не го залъгайте, господин Спасов. Господин Минчев знае, дългата част на сградата, да, към юг и север ще е двускатен, но градината има, там ще се получи нов скат. Тя, де-факто, формата е Г, да кажем. Те казаха двускатов, не аз. Така пише. защото аз съм сигурен, че ремонт може да направим на този покрив и за 2 милиона. Нали, може да има и такъв проект, който и... Така, господин Спасов, искам първо, тъй като много време я бавим, ще ви дам думата господин Озун, но е редно процедурното ми предложение да дадем думата на представителите на детската градина или на гражданите да бъде гласувано. Уважаеми колеги от Комисия бюджет и финанси, предлагам да дадем думата на гражданите, които присъстват тук. Който е за, моля да гласува. Благодаря. Ще ви дам думата, госпожо Шаралева. Първо нека обаче да се изкаже господин Озун. Така, уважаеми колеги, аз отново акцентирам върху докладната записка, която е подирана към нас. Докладната записка е да прехвърлим едни средства от читалища, за да бъде завършен проекта на детска градина Прекрасен свят. Това е идеята на докладната записка. Оттам нататък всички видови коментари, двускатен, трискатен, мисля, че са излишни. Всеки може да се запознае с проекта. Не съм съгласен с господин Спасов да се направят 2-3 проекта, това означава една година. Не казвам да се правят проекти. Идейни проекти, говори, идейни. Има разлики между работни и идейни. Стига сте говорили. Той безплатен ли господин Жабаров? И не струва кой знае колко. Да, 10 000 лева за архитектурно заснемане. Моля ви, не го превръщайте в... Не прекъсвайте господин Озун. Предполагам, ще струват някакви пари, защото нищо безплатно няма. И мисля, че предложението на общинска администрация в лицето на кмета е да прехвърлим тези средства, за да можем да направим покрива на детската градина. Мисля, че аз не виждам други коментари за какво да ги правят. Предложението на общинска администрация е да бъдат прехвърлени едни средства. Завърших. Благодаря. Така, и тези средства, ако се изразходват неефективно, ние няма ли да носим някаква отговорност за това? Няма ли? Ма ние отговорността си я носим, госпожа Адърска. Ами точно за това. Предложението на кмета е да завършат детската градина. Не е ли важно това? Важно е, абсолютно важно е. И никой не го подлага на въпрос и на съмнение. Тук другия въпрос е интересен, защото първо, проектът е бил готов още началото на септември. Защо не е обявен конкурса още август, като е готов проекта? Началото на септември господин Стоенчев каза, проектът е при мен. Аз само искам да попитам, не ви ли е малко неудобно, при положение, че миналата седмица гласуването на средства за болницата минаха с 1-2 хвалебствени изказвания, а тази седмица става въпрос за
детската градина и за 160-70 деца и ние сега стоим тук и се чудим, ама не можеш ли да направим това? Не, най-ясно и точно сме задали заданието на проектанта това да бъде най-икономически издържания проект, с най-дълга експлоатация, да няма подмяна и да бъде най-енергоспестяван колкото може. Повече няма какво да ви обясна, наистина няма да обяснявам повече, вече ми става неудобно пред хората, казвам ви честно, чувствам се тук все едно съм на разпит. Не сте на разпит. Ами на разпит все едно Ами съм. добре, ние сме на диалог, на въпроси ли сте длъжни да... Ама добре, защо когато входирате... Госпожа Бочева дигаше ръка. Не съм... Казах, че на госпожа Аз не съм Шарапова, нека отключил. да чуем нея, после аз обаче така или иначе ще се изкажа по повод на това, което казах. Добре, може ли аз малко да господин Кмета? Кое е важно? Добре, Мога ли нека да да приключа да приключим. Госпожа Бочева ли води създанието вече? Аз не съм се доизказал. Съжалявам. Напротив, вие казахте, няма да обяснявам повече, каквото вземете като решение. Вие всяка дума ми интерпретирате. Само искам да... Наистина не мога да повярвам в това, което се случва. Вие миналата седмица, пак се повтарям, нямаше проблем тази седмица, понеже носител е кмета на общината, както и да се казва той, започват едни въпроси, пак така, пак иначе. Госпожо Бочева, много ви уважавам и да правите физиономия е точно така. Знам, че не ме харесвате управляващото мнозинство, но това е избора на сопотнемци. Решете вие дали ще правим градината на децата цялостно или наполовина. Няма смисъл от повече изказвания. Госпожа Бочева, имате думата. Ще дам думата на госпожа Шаралева. Да, ама вие искате да говорите без смета. Господин Стоенчев, много е, как да кажа, много е некоректно, айде да не употребявам други думи, да говорим кой каква докладна внася. Ако попитате всички тук присъстващи, нали, въпросът за болницата беше да се закрили болницата или да не се закри болницата. Същия е И сега. за това ние за пореден път взехме правилното решение да дадем тези суми. Сега не е въпроса да се дадат ли парите. Въпросът е дали ще се справите в този бюджет с цялата тази сума или ние ще я дадем на детската градина, но ако вие не се справите, една част от тези пари, нали, просто за тази година ще се изгубят. И това беше моят въпрос, ако не сте ме разбрали. И зато аз ви казах в началото, ние ще гласуваме за тези пари. Но искахме вие тук пред тези хора да кажете как го виждате този процес. Кога ще се случи? Съжалявам, ако не съм била ясна в изказа си и се извинявам. Госпожо Шаралева. Госпожо Шаралева, имате думата. Благодаря, госпожо Адълска. Уважаеми господин Стоенчев, аз малко се притесних, защото наистина положението в детската градина не е цветущо. Постоянно през последните 11 години се извършват какви ли не ремонти на този покрив. При една малко по-силна буря всичко се дига и пада. Аз също като директор, също така и госпожа Иван Пионарова, нашия домакин, е запознат с покрива. Просто този покрив наистина, гледна точка моя на директор, ще бъде много по-добре от досегашните. Значи няма сезон, в който не се е правило нещо през последните 11 години на този покрив. Всичко лети. В момента положението в градината е трагично. В една от групите, в която имаме 26 деца, при най-малкия дъжд започва да тече и ние започваме да бягаме с скоките. И това нещо се случва точно при леглата на децата. Разбирам и вашите притеснения, но нашите са още по-огромни, защото какво следва? Да затворим групата, градината, децата, персонала. С най-много деца. Ние в момента сме пак с най-много деца, на 115. Да, най-много деца града имаме ние. И нали, няма какво повече да кажа. Аз искам само да кажа, че никой от присъстващите общински съветници няма да отхвърли докладната записка на господин Стоенчев. Тук искаме да сме наясно точно как ще се случи в рамките на бюджета за тази година ли, в рамките на бюджета за двете години ли, зададе въпроса госпожа Бочева. От друга страна,
тук става дума за ресурс от 540 хиляди, това е повече от половин милион. За един покрив, който ние не сме видяли нито конструкцията, нито КСС, нито задание, никаква информация нямаме, освен да се прехвърлят парите от този параграфа, от тая дейност, по-скоро в другата дейност. Това е, което имаме като информация в докладната записка. Сега, имахме едни комисии, които така малко на доверие нещата са се случвали, пък има едни такива превишавания на разходите. Тук става дума за финансов ресурс и за задълженията. Не, аз мога да го кажа директно, но се въздържам, нали? Тук става дума за задълженията на Общинския съвет и на всеки един общински съветник да осъществява контрол, а не само да вдига послушно ръка. И това е записано в Закона за местното самоуправление и местната администрация. На нас ни е по-лесно да дойдем за 15 минути, само да дигаме ръка и да стръгваме. Този спор се води сега и в спора се ражда истината, защото ние искаме да видим реална ли е тая сума. Вече тези 265 хиляди, те са гласувани, има ги, кмета започва. За следващия етап просто може и да ни потрябва една седмица, 2 седмици, за да стане ясно наистина дали по-целесообразно ще се изразходват средствата. Защото на нас това, пак казвам, ни е работата. На общинска администрация им е работата да ни доказват с документи, че извършват всички дейности законосъобразно и целесъобразно. Това е, което може малко да забави, но няма да спре. Ние трябва да имаме яснота, защото ние също даваме обяснения утре, други ден, ако някъде възникне съмнение в справедливото разходване на средствата, и нас викат да ни питат. Имате думата, господин. Сега, последен път наистина, извинявам ви се, че реагирах така, но смятам, че тази докладна трябваше да мине за не повече от 2 до 3 минути. При положение, че на предното архитектурно заснемане с отопляемите улици, КСС-то е било за 322 хиляди и някои от тук присъстващите са го подкрепили и аз включая. Защото когато става дума за децата, няма значение дали КСС-то струва 300, 400, колкото пише на проекта. Всеки ден цените на строителните материали растат, всеки ден надниците на работниците растат, всеки ден даже и нещата, таксите, които се плащат към държавата, почти и те растат. Да си говорим тук, че едва ли не декари 400-500 квадрата ще го направим за 200 хиляди лева чисто нов покрив, това наистина е смешно. Да отговоря на въпроса на госпожа Бочева. Значи в обществената поръчка се подписва след това договор. И тези пари пише 10% аванс или 20% аванс. После може да има междинно плащане. После може да има и финално плащане, но тези пари така или иначе ще се изразходват само и единствено за ремонт на покрива. В рамките на тази година не пак да питам. Надявам се, вие казахте, вие първия път, аз даже се очудвам защо се сменихте 2 пъти мнението от Одея. Вие първия път казахте, че на Коледа живота... Може да си имам въпрос. Интересувам налогите пише, че са подцинковани, те пишели или ще бъдат насочени? Господин Куртев, уважение към всички хора, които са правят на... Чакай да кажете! Само секунда. Ние искаме да бъдем... Много ви моля, господин Минчев, ако ще говорите, цялата реплика. И ви не може ли по-точно Минчев, срещу мен, че питам какви ще бъдат улиците, не сте решили. Какво значи не сте решили? Чакай сега, защо ни вкарате...
значи, аз ще ви го гласувам това нещо, ама кажете, че направим пешерни улици, нали това е идеята, като се направи това нещо, да не забавя 20 години нещо. До година пак ремонт на ремонта. 11 години били това. Имате проектно, но вие Не, не то от давате 20 нищо години се прави то покрив. да го питате. Постоянно ремонт на ремонта не се 20 прави. години Така, има както се прави. Така, господин Кутев, аз не съм казал, че не сме взели решение. 10 години поне се прави. Аз казвам, че 20 години са прави. Не са 20, но 20 години са прави, защото за първи път този покрив кардинално, генерално се направи преди 20 години. Да, при вашето ръководство, при стария кмет, който ето видимо направи некачествено. Не, той има Направи достатъчно качествено, просто всичко си има гаранция. Има така. Достатъчно качествено. Така, аз имам следното предложение. Да поискаме, да направим едно искане, в което да поискаме стария проект с отопляемите улици, които ги каза няколко пъти господин Стоянчев. Има ги в полицията. Да, искаме да ги видим, искаме да видим стария проект. И ще напротив, ще Когато вие решите обаче да не е по нашата. Как ти изопачават? Ама не изопачавам. Не изопачавам. Как ми Ама, господин Спасов, моля ви, не влизайте в диалог. Не влизайте. Поне не съм... Така, значи ние правим искане, с което да искаме поне количествено стойностната сметка, за да знаем какви дейности има, на какви квадратури и на каква единична цена, за да видим дали наистина половин милион ще отиде за този. Господин Спасов, нарушавате реда. Имате думата, господин. Ами вие дигнахте първо. Аз искам само нещо да обясня на гражданите. В момента има средства, с които да се започнат всичките процедури. Нали така, господин Кметов? Половината покрив. 260 хиляди. Няма и толкова. Тоест, това, че Дава се аванс първоначално, да стига сте заблуждавали хората. ние случайно... Няма да дадете всички видове, които ще строите. Просто не говорете и които си направи с него. Това не значи, че при вас не може да се работи. Искам да ме разберете правилно. Значи всичката тази процедура, тя може да се тръгне и да си върви и с авансите и с всички Абсолютно. работа. Абсолютно. Една седмица. Половината повече пари са гласувани. Аз ви казвам, аз ще съм тази, която ще дам 9-тия си глас, за да се гласува за тези 500 хиляди. Ако толкова кмета ви очевидно. Вижте как реагират колегите. Но Аз не мога да се обясня и аз, да се изясня. защо толкова време се създава тук напрежение при условие, че Общинския съвет, който има контролни функции, иска да види КСС. И дали тези пари ще стигнат за това КСС или са много. Това е обобщение на всичките приказки. За това исках да кажа. Аз лично, понеже съм виждал неща, даже да кажа и да чуят и гражданите, как, примерно, общината плаща за боядисване на стена 35 лева без ДДС с плажна боя, Не е властна боя, за квадратен. кой правилник да спазвам. Вие съм женете сега ще я правя. Да, имате думата. Само да попитам, Вие спазвайте нашите правила. колко плаща? Господин Спасов, не отговаряте. Защото родителите ходиха да бъдат цените, понеже пари няма. Не, пари има. Не разбрах въпроса ви, може ли да кажете? Казах като година, че давам 35 лева на пакет, нещо от толкова за бъдестване на цените. Да. Но истини, като родителите ходиха да боядисват, да мажат. Той каза, че на друг общински обект имаше дейност боядисане с латекс и там беше с 35 лева на квадратен метър. Сега ние смятаме, че това е твърде голяма сума. И за това искаме и сега да знаем какво се случва. Защото питат на граждани какво, кога, как.
Ето, ние чакахме цяло лято да тръгне процедура, да тръгне проекта да е готов, да видим някакво движение, защото ще дадем началото на септември. Но ние нямаме информация. Нямаме информация. Господин Джапов. Смятам да предложа прекратяване на дебатите, преди това ще кажа само две думи. Значи, има гласувани от Общински съвет повече от половината пари от тия, които са по проекта. Има достатъчно средства да бъде стартиран проекта, да се работи, да се даде даже и 50% аванс, ако сключат такъв договор с фирмата. Така че няма никакъв проблем докладната да я отложим с една седмица, да не се представят документи, които вие предложихте и тогава да вземем Още повече, че в момента тече процедура, те няма да... Разбира се, процедурата няма да приключи скоро. Набират се оферти, набират се... Има срокове, да, един месец има. След това има 14-дневен срок изчакване. След това има обжалване, така че по-рано от ноември-декември няма да се стартира този ремонт посмъртно. Посмъртно няма. Технологично няма как. Да, технологично няма как да стане. Така че предлагам да прекратим дебатите, да получим отговор на вашето искане, което предлагате и да вземем решение на следващото заседание на комисията. Никой няма да откаже пари, просто трябва да има... Всяка една докладна трябва да бъде към нея да има достатъчно допълнителни документи, които да ни накарат веднага да гласуваме, а не да всеки път да искаме искания. Всеки път да отправяме искания. След като тя не е окомплектована така, както пише в правилата, в правилника на Общинския съвет, в Вземи семя, няма как да вземем правилното решение на момента, без да имаме тая допълнителна информация. Предлагам прекратяване на дебатите. Така, сега, уважаеми съграждани, в крайна сметка се изплюха колегите от Общинския съвет. Какво ще се случи? Какво ще се случи? Колеги, мълчете, нека кмета да се случи? говори. Сега искане и ако другия път го няма, може даже да не гласувате парите. Ето това иска да се случи. Ако щете, както искате да наричайте, господин Джапаров, вас го предупредих. Знаем си някои неща, моля ви са. Ето тук пред камерите ги казвам. Каквото има, кажете. Моля ви, не влизайте в дяла. Само, че на други места има. И то доста ще се срамувате, ако продължавате в същия начин. Да. Не заплашвам, нищо не съм казал. Както и да е, колеги, много ви моля, запазете. Сега искам само да ви кажа. Проекта за покрива няма да тръгне, ако не го гласуват днес. Добре. Това е опит за притискане на общинските съветници. Имайте думата, господин Спасов. Имате думата, господин. Точно това искам да кажа на хората, които са тук. Никой от нас не иска да спира процедурата. Господин Джапаров каза, има средства да стартират, да тръгват. През това време да видим какъв е проектът, да видим КСС-то какво е. Нормални ли са цените? Защото аз вече на кмета не му вярвам. Както може да плаща общината 35 лева на квадратен метър за латекс на гипсокартон, което е страшно и това е безумие. Затова искам да проверя и това въпросното КСС на този покрив, защото аз разбирам какво иска господин кмет. Господин кмет иска да му разточеем портфела, да е готов да харчи. Така няма да стане. Това иска той. И да не се... Сега, това е подигравка с Общинския съвет. Господин Минчев да ми носи проекта в деня, когато се гледа докладната. В деня да ми носи проекта, да се запознава. Това е безумие. Безумие, пълно. И когато задаваш въпроси, ти си неудобен. И господин кметът много насочено се опитва да каже на гражданите, видяхте ли ви, ето е тези първи, втори, трети, така наречената, нали, тя на ощра кафейката шайка, нали, тази шайка не иска да има покрив на детската градина. Това е внушение. Внушение, да. Прави се. Искам да... Имате думата, господин. Аз само искам да кажа, че
Виждам голямо напрежение тук, всички сте умни хора, уважавани хора в града, от кмета до всички общински съветници. Хора, 20 човека родители се тръгнаха разочаровани. Без разяснение, без нищо. Напротив, през цялото време разяснявахме. Не Защо знам. го правим? Тръгнаха И казахме, че парите ще Не ги съм дадем. срещу вас. Не съм срещу вас. Просто искам да Без значи разяснение не е 120 деца не знаят сега как ще осъмнат. Разберете, че когато завали, госпожо Адърска, аз съм била и във времето, помните много добре кога започна проекта, преди 23 години. Какъв грандиозен и огромен проект са направи на тази детска градина. Зато и казвам, че 20 години... Значи бях във времето, когато децата, колегите, криехме с корита, капеше и валеше и криехме с корита децата да играят, а водата капеше отзад за тях. Това нещо смятам, че съвременни хора сме и смятам, че всичко може да се реши от много години този проблем. Естествено и ние ще го решим този въпрос. Имаме обаче условия и кметът е длъжен да го изпълни. Относно покрива, мисля, че в Карло, само това искам да ви кажа, мисля, че в Карло доста от детските градини им промениха конструкцията, които са като нашата, точно така е. С плосък покрив сега. Да, защото явно плоският покрив... Лесно се отича. Да, не, плоския покрив сега е скаран 20 години. Перфектно беше. Нали? Знаете много добре, че беше проекта. Просто не искам... Ама ние го разбираме, госпожо, това и за това сме гласували тези. Ние реално... Ние тези ще Само да гласуваме. кажа, Просто искаме малко повече информация. Просто искам родителите утре да нагледат. Нека да бъдат спокойни. Аз го казах, миналия път от кмета не беше го вкарал това проект бюджет. Това са оф-мажорни обстоятелства, които се наложи да се вадат пари от инфраструктура. Тоест, тези пари, които сме ги прехвърлили в ремонта на покрива, 260 хиляди първия път, те са на базата на инфраструктура. Тоест на всички субсиденти тук, които са ощетени от тротуари, от много други неща. И това сме го направили и ще го направим пак. Но аз казвам, искам да бъде прозрачността, тези въпросни половин милиона, които трябва да се вкарат там, дали отговарят на това нещо. Да, но това са си, разбирате ли, това са си... Точно това сме решили да направим. Хората, разберете на... Няма да разберат, че 260 и колко хиляди са? 265 хиляди 265 хиляди лева от приемането на бюджета са на разположение за ремонт на този покрив. Това са И кметът издейства май до сега защо това не е Те се гласуват. Не, това е направят някакъв проект. Добре. Чисто технически е проблема. Чисто технически. Сега, не става дума. Първо искам да ви кажа, кмета каза. Процедурата е обявена миналата седмица. Да, обаче не можем да довършим, защото нямаме цяло... Тя е обявена, господин. Това значи да я довършим? Това са си неща между вашите институции. Искам да ви кажа и приключвам. Обявена е миналата седмица. След още 25 дни ще приключи приемането на оферти. Нали? След това има 14 дни, в които трябва да се изчака дали някой няма да обжалва от кандидати. Тоест ние имаме от тук нататък 22 плюс 15, смятаме ли ги? Повече от месец имаме. Тоест това не е толкова спешно сега да го вземем това решение. Днес. Не е спешно. Всичко не е спешно. Не всичко. Ние ще го вземем решението, но може вместо 285, ако в касето ние видим, че 200 хиляди ще стигнат, бихме могли да намалим тая сума и да дадем 20 хиляди, които ги взехме на Анево, да се направят всички тротуари в селото. Нали, искаме това да разберете. Няма да откажем да гласуваме покрива, втори етап, на покрива на детската градина. Никой от нас няма да си го позволи. Просто искаме, като гласуваме, да сме спокойни, че сме направили точния анализ на ситуацията и точно ще кажа, че при всичкото това време, значи 26 и 18 горе, около 40 деца
Сега ако го гласуваме, утре сутрин Малко няма да припомни има ремонта. факт. Малко припомни си факт. Чакай малко, искам да отговаря нещо. Чисто хипотетично, всяка кмет иска от читалището от покрива за ремонт. Не. Чакайте малко. Той можеше да Уважаеми иска... общински съветници, Той аз можеше да искам изисква утре на моите и още- родители, като ме погледнат и като ми кажат, госпожо, какво става? Не да аз да им кажа, бъдете спокойни, нещата ще бъдат наред. Точно. Това искам. Точно. И не казвайте още така. Напротив, кажете им точно така, защото ние декларирахме, че ще гласуваме за този. Моля ви съде, разбира се. Трябва да проявяваш малко уважение. Моля ви съде. Така, колеги, има предложение за гласуване на искане към кмета. Който е за, моля да гласува. Отиде още... Приемаме. Господин Стоенчев, има извънредни сесии. Нали? Може и на извънредна сесия да гласуваме детската градина, ако толкова много ви притеснява срока. Макар че, аз го казах, повече от месец има, за да изтигат процедури. Спокойно, не са притеснявайки.